Чекай. Не, тук служи е тук на тротуара. Тук на пъта! Служи е така. Може да се напред, бе. Служи е тук. Къде? Няма да изчупите така. Служи е тук. Май вратата, бе! Как го няма мани вратата? Не, бе, тури тук на такова, бе, на засечка, бе. Той рипи отгоре! Ама дай по... Рипай! Ай, рипай са отгоре. Внимай се не струшиш. Така, ето това е. Сергей! То няма да ми тиче. Чечо, изгаси се. Вече имаше осветление, да. Айде, горе, айде, ти се да песни. И краката ми е студено. Ама не може да реши, то не може да се вземе от тук. Айде. Идем. Аз ви снимам до край.